Освобождението на Харманли от османско владичество бе пресъздадено в историческа възстановка днес. Живата картина на събитията от преди 146 години бе организирана за трета поредна година от регионален клон 6-ти пехотен полк, структура на национално дружество «Традиция». Над 60 негови членове от 10 клона на родолюбивата организация участваха във възстановката на сраженията, с които Харманли извоюва свободата си. Тя започна с изпълнение на националния химн и водосвет, отслужен от духовни лица. Симулативната битка се състоя на Гърбавия мост, един от символите на Харманли. Целта на възстановката е да се популяризира българската история и да не се забравя от идните поколения. Противниците си размениха няколко атаки и контратаки до предаването на врага и победата. Представлението, на което бяха ръководството на общината и граждани, завърши с българско хоро.